Числото 11 е от така наречените специални числа в нумерологията. Нарича се още господарско. Според астронумеролога Крея, вибрацията на числото 11 дава динамика, носи духовно послание, вдъхновение. Енергията му действа зареждащо. Той е в служба на обществото и човечеството, отговаря за финансовите дела и за емоционалната сигурност в живота. Освен това, на днешния силен ден почитаме Свети Мина като покровител на семейството. Крея допълни, че светецът отговаря за намиране на изгубени неща. Така че хората, които търсят нещо в живота си, нещо, което са изгубили, няма значение какво е то. Може да търсят изгубена любов, например. Да. Просто днешния ден е много подходящ да обърнат внимание върху това. Астронумерологката коментира, че днешният ден има доста хармонични аспекти и е положителен за много хора. Това се дължи на разположението на Луната, която стои в знака Риби, в много точен съвпад с планетата Нептун. Нашият спътник е в добри връзки с Слънцето и с Юпитер, отговарящ за късмета и преуспяването.